Хайде да проверим студените чайове подред. Започнем с фузити. Значи, тук има фруктоза, захар, сок от праскова, ябълчна киселина, стивия има за подсладител, екстракт от чай, вода и така нататък. Значи имайте предвид, че ако има екстракт от чай, има малко кофеин. Мисля, че 1/3 се пада от едно малко експресо. Това е Липтон. Тук пак същата работа. Фруктоза, захар, киселини, пак стивия, екстракт, аскорбинова киселина. Добре. И тук имаме някаква куча марка студен чай. Нека да видим. Виждам 1, 2, 3, 4 изкуствени подсладителя. Даже цикламата е банът за САЩ, представете ли си? Тези са изключително вредни за черната ви микробиома. Не приемайте абсолютно никакви изкуствени подсладители. Значи този не става. Това е изключително вреден студен чай. И тук имаме хихохахи. Правил съм няколко клипа за него. Няма нищо вредно в него. Проблема е, че има малко повече захар има от другите и затова аз лично не го консумирам. Има 7 грама захар на 100 грама. По принцип, какво трябва да знаете за захарта и фруктозата е, че те не са вредни. Вредното е, ако си стоите вкъщи и нищо не правите, захарта е естествена енергия за тялото, използва се за мускули, за мозък, за всичко, но ако наистина човек стои и нищо не прави, разбира се, се дебелее от нея и е вредна. И забавя и метаболизъм, и отнема и от ATP-тови и така нататък. И остана Нести. Нести като цяло е същата работа, фруктоза, захар, ябълчна киселина, стивия, сокове, вода и така нататък. Кажете какво искате да проверим в следващото видео.